Здравейте и добре дошли в днешното видео, което е влог от втория рожден ден на Сами. Мами, ти днес на колко годинки ставаш? Кой става тук? Леле! Много ли е хубаво? Много интересни неща има тук, мамо. Я да видим тата прилепа. Жената колко е дебела на Юпитер, я вижте. Айде и тати излита. Двете деца. Правим украсата. Изглежда много готино. Темата, както ви казах, вече е багери. Ето какво се случва. Войчо Ради веднага се залепи за едно багери. Отиди да видиш другите пликчета. Какво има? Здравейте и добре дошли в днешното видео, което е влог от втория рожден ден на Сами. Днес става на 2 години и много се вълнува. Вече осъзнава всичко. Първият му рожден ден. Бих казала, че изобщо не осъзнаваше, че този ден е кой знае колко по-специален от другия. Вече, така го виждам, е обелил краката. Ние сега отиваме към музейко, където ще го заведем за първи път. До сега не е бил тук. И след това, след обяд, сме му приготвили парти, което ще бъде на тема багери, защото това е любимото му нещо. Да, надявам се този влог да ви бъде интересен. Моментите на навършването на неговите 2 години, така че да. Вау! Какво си построил, мамо ти? Какво е това, тати? Магазин с сладолед? Да! А това какво е тук? Какво е това? Ето гориво. Гориво. Горивото? Тук ли зареждат автомобилите? Да. А ти какво папкаш? Боровинки? Да. Да. Браво! Да. Ще ходим ли да папкаме закуска? Айде. Сами, къде отиваме, маме, сега? Ще водиме Сами в музейко. На едно много хубаво място, където не сме го водили до сега. И реших, така спонтанно, днес нямахме конкретни планове, да дойдем тук, защото ще бъде много хубаво и забавно. Сега изтърсим място да паркираме, то тук е просто чудно. Мами, ти днес на колко годинки ставаш? На колко? Багерички. Искаш багери? Да. След обяд, знаеш ли какво ще имаш? Цяла игра с много багери. Айде сега да видим. Детенцето се развълнува. Юху! Харесва ли ти, мами, тук? Какво става тук? Леле! Много ли е хубаво? Вау! Я да чуем ритъма на сърцето на Сами. Всякото се развълнува и ще стане много бързо. И тук на мама. Я да чуем на мама. Мама на умирачка. Айде, мами! Вау! Много интересни неща има тук, мамо. Леле! Мамо, за строителството. Виж. Ето багер. Има багер. Ау, виж, има и сняг. Би го строил. Ето багер. Да. Ей, че хубаво. Я насам да видим какво има. Ела. Тук има много интересни неща. Едни строителни машини, кран. Багер. Я да видим тата прилепа. Обаче, ако джобовете на панталоните ти не са пълни, няма да си ти. Къде искаш, мамо? Мини отдолу, айде. Браво! Еди сега тата ще те качи и ще се видиш като космонавт. Леле, какъв хубав космонавт си имаме. Маманичкото ни момче космонавт.
Я да видим сега колко килограма. Жената колко е дебела на Юпитер, я вижте. 148 килограма жена. Понеже си по-лека на луната си 10 кила. Предлагам да съм на... Чакай сега. На Меркурий. Ето. Хайде, Ангел, нали знал сте подиграва? Той утре от 200 на Юпитер. Сами, я да видим, мамо, как излиташ. Само излита в космоса. Вау! И ставката вибрира. Много готино, мами. Леле! Хайде и тати излита. Двете деца. Двете деца излитат. Вече слезнахме под земята, където са археологическите находки. И нашето дете е с каска. Много си хубав. Виж, се описва и с това. Виж, мамо, какви находки има тук. Може да ги измерим. Вече е тъмно, сега сме в пещерата. Я виж в пещерата какви неща има. Като цяло музейко супер много ми напомня на Дания и също на всичките библиотеки, места за деца. Много хубаво. Аз съжалявам, че не сме идвали между другото с Самуил тук и че чак сега идваме за първи път. Може би да, вече той разбира доста повече от това, когато беше малък, но си мисля, че преди 2-3 месеца също разбираше и също ще му бъде интересно и би го водила по-често. От сега нататък ще си го водя по-често, определено. Да. Сега стана 12 и нещо и тръгваме, защото трябва да обядва, да ляга да спи и да може да бъде свеж за партито след обяд. А пък аз имам задачата да подготвя нещата. Ще направим рождения ден в Айкен. Ще бъде много хубаво, ще имаме темата багери, украсата, която съм подготвила и нямам търпение. Сами хайде да тръгвам, мами! Така, вече съм в Айкен и сега с Рени правим украсата. Изглежда много готино. Темата, както ви казах, вече е багери. И затова реших, че украсата ще бъде с ето такава лента, която се ползва в строителството. Мисля, че се получава доста ефектно. До сега Рени надува балоните. Не по модерен начин, с електрическа помпа за балони. И сега изкачахме, гръмнахме един балон. Сега ще запълним. Тук малко ми падна Happy Birthday. Сега ще допълня. И бързам, за да взема тортата на Самуил. Защото ще ви покажа как ще направя украсата отгоре. Вчера в последния момент се сетих, че Самуил няма торта. Защо да има торта, нали? Някак си. И поръчих морковена торта, която да бъде измазана от всякъде с бяло. И сега ще украся. Сега се сетих, че забравих едни неща. Ужас. Добре, ще трябва да купя нещо. Какво имаш, мамо? Какви са ти подаръците от дядо? Да видиш друго ли какво има? Леле, да видим. Има пъзъл за живота. Тук багер. С тати и с мама. И с бебето ще реди пъзъл. И пъзел. Ето и една книжка. Ой, книжка. Майко мила. Браво. Искаш багера. Сами, ти видя ли тук какво става? Сами? Сами? Ти, ама видя ли другите багери къде са? Къде са всички багери? Ти? Партито вече тече. Не успях да снимам. Но ето какво се случва. Войчо Ради веднага се залепи за едно багерче. Са купували на мен такива багерчета едно време. Да не те чуе мама. Ха-ха! Сами Войчо, че май повече играе от вас. Там не вкара този багер. Не и аз това казвам. Така, докато партито тече, аз отивам да си взема нещо за хапване и сега ще ви покажа какво имаме всъщност за хапване.
Доста вкусни неща. Сандвичи, плодова салата, тортили. Слушаме свещичката и импровизираната торта. Супер, от мен. И сега Сами къде си? Хайде, Сами! Я да ти видим тортата. Хайде сега да пеем на Сами. Така ли духа на свещичката? Да. Добре, дай сега да видим какви подаръци имаш. Искаш ли? Какво държиш сега? Я да видим това какво е. Това да не е една бутилка. Че това те изгуби и виж, подарили са ти нова, мамо. Шишенце. Еха. Я да видим какво е то. Леле, много е хубаво, мамо. Това е пъзел, да го отворим ли? Да. Айде, дай да видим другите първо и ще го отворим и него. Отиди да видиш другите плекчета, какво има. Тук има книжки. Много книжки. Айде да видим другото плекче. Чакай. Ето го. Какво има тук? Ето има. Ето има. Ето има. Ето има. Вау! Баги има. Коли, превозни средства. Ето го баги. Да. Ето го това кое. Една състезателна кола. И чакай да ти покажа тук отзад какво има. Много е интересно. Баги. Цяла писта, виж. Ей така правиш. И можеш да си лепиш стикерчетата отгоре, където да минават колите. Кое е това? Бързи коли. Вош. Пижикам. Тук ще ги отворим ли? Да. Тази е къщичка от дърво. Виж тук сега майсторите как правят, мамо. Таткото с момченцето прави къщичка. Ремонт. Ремонти, да. Теб тези неща си много интересни, нали? О, това е един подарък за мама. Мама! Виж тази какъв подарък си им от едната майка. Много хубав. Да. Да, за теб има гифт карта, ваучер, за да си купиш то, което си харесаш. Е това. Сега да го отворим за мама. Дай да видим детските подаръци. Хайде. Ден 2 след рождения ден. Т.е. ден 1 след рождения ден на Самил. Вау! Много интересно. В който отваряме подаръците на спокойствие, защото вчера се прибрахме в 10:30. Партито мина много добре. Имаше 30 човека. Близки, приятели, деца. Беше супер. Сами много се забавлява. Роби с багерите, може би сте видяли. В пясъка. И сега. На мама много и се спи. Мама, сега заедно разглеждаме се сами. Тази книжка много хубава, мамо. Да. Разглеждаме подаръците. И след това се отправяме към леглото да спинкаме. Сутринта беше в Hiking Culture. Поигра си с децата. Аз успях да свърша малко работа. И така. Вау! Аз ето вай. Я да видим. Леле, какъв комплект! Вау! На Мики Маус? Да. Много си готин! Леле, мале! Ма се хубави подаръци сами, всичко ти е много хубаво. Да, наистина. Я виж, мама, какъв подарък получи от Стефи. Стефи прави ето тези кутии. В случай 8 март. И ми е избрала част от нещата, които бяха в кутията.
защото в момента съм бременна и не мога да правя тренировките, които има. Ето тук една чаша. Я да видим. С много хубави за всеки ден мисли. Избирам щастлива, животът е прекрасен и определено ще спия кафенцето в нея. Това е смес за брауни на Бетър, на нейната марка, която направи. Така че ще направя и едно брауни. Мисля, че е супер подарък за една бременна майка. Благодаря ти, Стефи. Самуил изгуби търпение за разглеждане на още подаръци, но искам да ви покажа нещо много готино, което Радостин и Ива му подариха. Ето такива мокасинки. Малко носим по-голям номер и ще ги сменим, но като цяло темата на Лена. Плетените модели доста готино са го облякли. Така че много благодарим Иве и Ради. Тук има още един подарък от неговата любима Ема. Неговата приятелка, която вчера каза, че обича. Между другото. Ти вчера това Ема ти го подари. Ти нали каза, че обичаше Ема? Казахме му да каже чао на Ема и той каза обичам те. Първото му обичам те в живота. Ох, беше много сладко. И карти. Добре, хайде това да го вземем в детската стая, да отидем да играем и после ще се отправяме към леглото. Ето виж, Ема ти е подарила и тези карти, а това ти е от Войчо и от Иви, виж. Много хубаво, мамо. Много ще ти отива на златната косичка. Има и още една много готина книжка. Подарък с такива магнитни фигурки, които трябва да намери фигурката и да залепи. Нали, миличък? Е много интересно. Ето вашкам. Да. Ти много подаръци си получил. Мамо, много, мамо. Няма нищо. Няма нищо там, да. Ще ги подреждаш ли? Хайде да отидем в леглото и там да ги подредим. Искаш ли? Знаеш колко ще ни бъде хубаво. Надявам се, че този влог ви е бил интересен и сте успяли до някъде да преживеете рождения ден на Самуил. Това, което споделихме с вас, беше малка част от нашето преживяване. За жалост не успях да снимам това, което се случи в iCan и реално играта с багери, но все пак сте видяли някакви кадри. Ще се радвам, ако решите да празнувате рождения си ден при нас, защото рождените дни при нас са винаги интересни и подбрани спрямо желанията и интересите на всяко едно дете. В случая на Сами тема багери, различни водни игри, тема готвене, приготвяне на домашен пластилин, игри, с които се развиваме, рисуваме, декориране на торбички, на тениски и защо най-различни тематики, съобразени с възрастта на децата, които ще бъдат гости на рождения ден. Ако имате желание да разберете повече за това как може да празнувате рожден ден при нас, може да ни пишете в Instagram или на имейл, който е обявен в сайта. Скоро ще имаме информация и на сайта за рождените дни, но за момента я нямаме там, така че може да пишете в Instagram на iCan. Оставям линк отдолу в описанието към социалните профили, моите, тези на iCan, и ще се радвам да се видим в следващото видео, което ще бъде посветено на бебе номер 2 и нашето преживяване в първите 3 месеца, изобщо до момента какво се е случило, няколко събрани моменти и емоциите, които са преживяни и не сте видяли до сега. Очакваме ви в следващото видео. До скоро!